Ако след спора другият мълчи, не значи, че си спечелил. Може просто да е спрял да те уважава. Повечето хора си мислят, че печелиш спор, когато натриеш носа на другия и накараш другия да замълчи. Когато го затапиш. Когато го смачкаш с факти. Когато го накараш да замълчи и да няма какво да каже. И си тръгваш с чувството «размазах го». Но в реалния живот, ако хората млъкват около теб, това не е победа. Това е загуба на диалог. Това е моментът, в който другият се отказва да говори с теб. Не защото си го убедил, а защото не иска повече да бъде в същото пространство. Истинската победа в спора е когато другият каже «Не съм съгласен с теб, но ще помисля». Или «Не съм съгласен, но разбрах гледната ти точка». Това е победа. Без жертви, без бой. Победата над разстоянието между вас. Умният човек не спори, за да победи. Спори, за да създаде мост. И когато го направи, печелят и двамата. Спорът не е битка. Победата не е тишина. Победа е когато и двамата си тръгнете по умни. Не спори, за да надвикаш. Спори, за да се чуете. Последвай ме. Ще ти покажа как се спори без омраза. Това е само началото.